това не е моя истински канал, това ми е втория канал и това е Елина. И ако помните другото видео, че е от златото, да, днеска отидете правим видео на живо в YouTube, така че ходете и гледайте и се забавлявайте. Правим и фен среща утре в парка на 5 юни вечерта в 5 часа. Абонирайте се за моя и за неговия канал. А от мене да, и не, и ча, просто си бъде самичка. И да. Здравейте, приятели, това е Стави безумяло. Да, ние правиме видео същото време. Ние правиме видео, когато тичаме на същото време. Виж, ето там прави видео. Поконяво си. Абонирайте.